Днес ще ви срещнем с един човек, чиято история е като сценарий за филм. На пръв поглед трагичен, но щастлив край. Тошко Тодоров е млад баща на 3 деца, когато му поставят тежка диагноза – множествена склероза. Скоро след това е изоставен от всички – съпругата, приятелите, губи дори работата си. Започва да живее в полусъборена къща в циганската махала, без пари, без храна и почти обездвижен. Стига дори до мисълта за самоубийство. Но волята му за живот се оказва по-силна от отчаянието му. За 5 години се възстановява напълно и създава преуспяваща фирма. Как човек може да победи нелечима болест, но преди всичко да превъзмогне себе си, ще попитам Тошко веднага след като го видим отблизо. Аз също много се радвам. Заповядай, седни, толкова честно от теб. И си казвам, когато започна разговора с този човек, най-напред ще го попитам следното. Сега в момента ни гледат лекари, Тоше. Гледат ни и други болни хора, които казват, че множествената склероза е нелечимо заболяване. Как ще им кажем, че това е лечимо заболяване и ти си го преодолял? Какво направи? Значи аз познавам много хора, които са се излекували от това заболяване. Така че не съм аз единствения, който се е излекувал от това заболяване. Лекарите казват, че това е нелечима болест. Да. Наистина, от гледна точка на нашата медицина, така наречената традиционна медицина, защото истинската традиционна медицина е на 4000 години, така наречената традиционна медицина със своите средства наистина не може да се справи с това заболяване. И лекарите са абсолютно коректни, когато казват да, това заболяване не се лекува. Когато на мен ми казаха, че това заболяване не се лекува и че тази медицина не може да ми помогне и перспективите са ужасни, че след 3, най-много 5 години аз ще бъда напълно парализиран и то почти така се и получи, аз тогава си казах, не може в този голям свят да няма една медицина, която да помогне. След като тази не може, ще видя унаси. И тогава започнах да търся онази медицина и така се обърнах към източната медицина, към така наречената нетрадиционна медицина. Ето успях. Казваш, че за да се излекува човек, трябва да промени 3 неща. Начина си на хранене, начина си на мислене и двигателния режим. Как промени начина си на хранене? В онази барака, в онази циганска махала, изоставен от всички, когато нямаше пукната стотинка, какво направи? Много лесно съдбата ми даде жокер, т.е. нямаше какво да се яде. И аз започнах да се лекувам с глад. Значи, много хора правят от предизвикателството проблем. Аз направих от проблема предизвикателство. И казах, добре, няма какво да се яде, значи ще се гладува. И започнах да се лекувам с глад.
Сам без да си чел или ходи? Знам, че в Писание 8 пишеше, че си ходил в руски книжарници, където да търсиш аз събирах информация. Тези 5 години, които имах, докато все още бях в подвижно състояние, аз обикалях руските книжарници и четех всичко, което имаше там в областта на източната медицина. И беше медитации, уринотерапия, разбрах. Уринотерапия, медитации, силова метод, гладолечение, водолечение. Това е по отношение на начина на мислене. По отношение на начина на хранене ти какво направи? Значи аз изключих всички храни, които не са живи и които не дават естествена енергия. Тоест, аз започнах да се храня само с плодове, сурови зеленчуци и покълнали семена. И почти го спазвам и до ден днешен този хранителен режим и не съм умрял още. Нито от глад. Дано да доживееш до дълбоки старини. Кажи ми за начина на мислене. Как визуализира или какво направи наистина в това начинът на мислене е изключително важен. Бих казал, че това е най-важното. Защото днес не се случва това, което сме си мислили вчера. Това, така да го кажа, това е хигиена на мисълта. И понеже така хигиена на мисълта е много несъдържателно понятие, аз бих дал един пример. Например, Исус, когато е водил своите ученици в пустинята, те са видяли едно умрало куче. Ужасна гледка, разкъсана от птици, там, от лешояди. И всички ученици така с едно отвращение минават покрай кучето. И малко по-нататък те сядат да си починат под една смоковница, както се казва. И той ги пита, кажете какво видяхте. И всички ученици казват, нещо ужасно, нещо неприятно, нещо грозно. Той каза, вие видяхте ли това животно? Какви красиви бели зъби има, като перлена огърлица. Така че начинът на мислене е това. Да виждаме перлите в нашия живот, да виждаме перлената огърлица в всяко едно събитие, дори в най-страшното. Дори сега напоследък в земетресенията ние можем да видим нещо хубаво. За земетресенията вече говорихме, че това трябва да виждаме това, че сме здрави, че няма поражение върху нас, къщите. Разбира се, че могат да се оправят. Но все пак, как да те разбера, Тоше? Обездвижен, ти започваш прогресивно да се обездвижваш. Без пари, изоставен от всички, ти започваш да виждаш хубавото. Какво е хубаво? Какво хубаво намери в тази ситуация? Аз си казах, това за мен беше предизвикателство. Казах си, хайде сега да видим как ще се справиш с тази ситуация. Ето интересна ситуация, на пръв поглед безизходна. Хайде да видим и сега какво ще се случи. Аз започнах да си представям, аз съм инструктор-водач по туризъм, петобоец бях. Тогава изключително здрав, изключително силен и за един път почна да не мога да се движа, което е ужасно. И невероятно много обичам планината, природата и започнах да си представям как тичам по една планинска пътека нагоре. И ей Богу, вече го мога. Това. Не мога да тичам надолу и по равното, но и това ще се случи. Така че аз визуализирах как тичам, как се движа, как ходя леко и до ден днешен го правя. Всяка свободна минута аз използвах със своята мисъл, със своята мисловна енергия, аз да материализирам този факт. И аз го приемах като даденост, като факт, не като нещо, което някога ще се случи или което няма да се случи. Аз го приемах като факт тук и сега, в момента. Тоест, хората трябва да си представят как тук и сега в момента са вече абсолютно здрави и се движат. Важен етап от лечението си, казваш, е прошката. Защо намесваш прошката в нещо чисто физически мъчително, което живееш? Човек трябва наистина да има спокойна мисъл и да няма отрицателни емоции. Обикновено, когато има обида, когато има болка, когато има такива неприятни усещания, те вкарват мозъка в друга вибрация. Той излъчва други честоти. А пък тези честоти, които излъчва мозъка, те се отразяват като огледало от природата и се връщат към нас. Тоест, всяка лоша мисъл, тя не вреди на никого, освен на нас. И прошката е най-добрият начин ние да спрем болката, омразата, обидата към останалите хора. В края на кращата, за всяко действие има някаква причина. Когато разберем тази причина, спираме да се притесняваме. Следващия ми въпрос към теб е:
ще прескочим един етап от живота ми, от живота ти, за да ми кажеш с какво се занимаваш сега, а междувременно, докато гледаме покритието, ще ми разказваш как стигна до това да се занимаваш с това, което се занимаваш в момента. Значи аз, след като започнах да се движа, първото нещо, което направих, да взема един заем. Да вземеш какво? Заем. Ага. Пари на заем и направих една фирма за диетични диабетични храни. С това исках да помагам. Никога нямаше да продавам алкохол, цигари или нещо лошо. Просто исках да помагам по някакъв начин. Бизнесът тръгна и парите, които спечелих, вместо да ги... Защото търговията някак си не ми е по душа. Парите, които спечелих, вместо да си купа жилище в София, аз купих една апаратура и започнах да лекувам с нея хората. Апаратура, виждам, че... Значи, това е интересна апаратура, която работи по метода на Рейнхард Фол. Идеята е да се отварят енергийните меридиани в човешкото тяло, за да може организма да се храни правилно с енергия и оттам да се отключат естествени самовъзстановителни процеси. Тя е вече стара апаратура, не е нещо кой знае какво, има много по-модерни и много по-интересни, но при нас нещата стоят малко по-различно, защото ние с помощта на моята съпруга, която е лекар, създадохме една система, която вече затваря цикъла. Тоест не е само една методика, а една система от методи, в които се включват всички елементи на лечението. Тоест ние започнахме да работим на 3 нива. На ниво физическо тяло, на ниво енергетика и на ниво емоция. А защо тогава точно искаш да се откажеш? Не, аз не искам да се откажа. Започнах, че когато работим с болни хора, започнаха да се връщат здравословните проблеми при мен. И аз това е изненадващо. Да, това е изненадващо, но не е изненадващо, защото всеки един лечител и всеки един лекар в един момент започва да страда от болестите, които лекува. Значи това е енергетика. Той просто поема от енергията на пациента, а тя не е за подценяване. Извинявай, че непрекъснато ще се върна на теб, защото ми е изключително важно това, което говориш, но да те питам за това ли. Майка ми, когато ми каже боли ме глава, малко след това ме заболява глава. Да. Наистина ме заболява. Или пък като ми каже боткат ме очите, аз след малко казвам... Значи ние влизаме в тази вибрация и поемаме и вече нашето тяло започва да реагира с болка. Така, кажи ми, ти започна да страдаш. Тогава просто решихме, започнах отново лекичко да сковавам походката и тогава с моята съпруга решихме да дадем апаратурата под наем, да обучим екип от лекари и ние да си стегнем в планината. Купихме си една къща в Родопите и започнахме да си организираме живота там. И за това за това бяхме в такъв период на отказване, но не в напълен смисъл. Искаш на други хора, доколкото разбирам, да предадеш знанията си. Този модул, тази система, която сме изработили вече 10 години, която видяхме, че добре работи, искаме не само да я предадем да се продължи, но и да я размножим. Да се направят и други такива центрове, за да може да се помага на повече хора. Така че ние не сме абдикирали, не сме се отказали. Аз съм родопчанка и аз разбирам защо сте избрали да живеете в Родопите. Прекрасно. Но защо вие избрахте да отидете там? Защото нашите корени са там. Така, кажи. Това го разбирам прекрасно. Тоше, какво искаш да кажеш? Имаме съвсем една минутка само да кажеш на хората. Най-важното, което на мен ми се иска да остане от нашия разговор е, че всичко е възможно. Всичко е възможно, точно така. Това искам да им кажа. Горе главата, всичко е възможно. Изисква се много желание и много вяра в това, което се прави и много любов. И всичко се получава. Благодаря ти изключително много за това, че сподели своята история с нас. Една приказна история, уважаеми зрители, за непобедимия човешки дух и воля за живот, както каза Тошко преди малко. И сякаш като урок, лично аз приех този разказ, защото на всеки от нас може да се случи да чуем: медицината не може да ти помогне. В такива моменти е много важно да имаме много вяра и много надежда.